Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате на нашата поща. Николай Каприев се интересува от това как възрастта на пилотите се отразява на техната кондиция, мотивация, опит, концентрация, глад за победи и изобщо представяне в Формула 1. Възрастта на пилотите не е пряко свързана с, примерно, тяхната амбициозност. Помнете си Найджел Менсел, който толкова пъти беше загубил световния шампионат на една доста сериозна възраст, по какъв начин успяваше да се бори за спечелването на титлата през 92-та година или преди 30 години, но примерно то е един пример за това как възрастта по принцип цялата кариера на пилотите някога започваше много по-късно и възрастта не се отразяваше кой знае по какъв начин на тяхното представяне, защото натоварването, броя на състезанията беше много по-малък в хода на всеки един шампионат. Изобщо цялото развитие на Формула 1 през последните години се промени много. Натоварването чисто психологически, чисто физически, ако щете, също се увеличи, защото скоростите станаха много големи, но и подготовката се промени. Значи, като се върнем пак много-много назад в годините, Джеки Стюарт, нали, правеше силно впечатление с това, че обикаля пистите, тичайки. Сега механиците, дори част от журналистите, тичат вечер по пистите, за да са в добра физическа кондиция. Така че света много се промени, знаете какви са хранителните диети, изследванията, които се правят на пилотите в всеки един състезателен уикенд, работата на екипа. Ако щете в Мерцедес, Тото Волф има специално време за медитация на целия персонал. Просто всичко е на едно съвсем различно ниво. И затова и възрастта може би влияе по един по-различен начин, отколкото в миналото. Виждате в каква кондиция е Хамилтън, виждате в каква кондиция е Алонсо, нищо, че са на една много сериозна възраст вече за модерната Формула 1, но пък в миналото Фанджо на далеч по-голяма възраст беше световен шампион. Тъй, че всичко е в пряка зависимост с това как се случва развитието на спорта. Сега, лично според мен, дългогодишното натоварване, най-вече психологическо, не може да не се отрази върху представянето на един пилот. Значи, само погледнете Хамилтън, толкова години в центъра на вниманието, толкова години в битка за титлата и миналата 2021 година той направи няколко грешки, които в предходни сезони не се бяха случвали с него. Тези грешки проистичаха от това, че той имаше кола до средата на сезона, която отстъпваше на съперниците. Това допълнително го натоварваше. Според мен няма как, каквато и да е психиката, както и да се готвиш, колкото и да си наистина в перфектна кондиция, да не се отрази. Същото според мен се случваше и с Алонсо в определен период от кариерата му, но дали и до каква степен това може да повлияе пък в решителната част на голямата битка е друг въпрос. От друга страна, с натрупването на всички тези години, ти имаш такъв опит, ти имаш такова познание на спорта, на това как работи всичко, как се случва състезанието. Примерно, те и двамата четат състезанието по един великолепен начин. Те знаят какво става на пистата, нищо, че са в собствените си кокпити и част от моите момчета още не знаят на коя позиция са. Нали? Те просто по съвсем различен начин виждат събитията, по съвсем различен начин усещат въпросите на журналистите. Виждате как Макс, примерно, се изнервя при някои въпроси миналата година. При тях подобно нещо няма, независимо от това, че често пъти и на тях може да им зададат някакви по-неудобни, по-остри въпроси. Това също е опит. И наистина не мога да преценя до каква степен възрастта в модерната Формула 1 може да бъде фактор, негативен фактор най-вече в представянето на един пилот. Да, от един определен момент нататък, каквото и да правиш, тялото започва да не те слуша, но не мисля, че те са в подобна кондиция. Не знам до колко години биха могли да работят на едно перфектно ниво. Предстои да видим в крайна сметка, защото Алонсо примерно се закамва, че ще кара поне още 2-3 години във Формула 1. Така че
Той може да е някакъв пример за това как в модерния свят, не говорим ли за епохата на Фанджо и на Мос, може един пилот да бъде на топ ниво и да се опитва да работи по превъзходен начин. Но за сега това е така, което мога да кажа. Концентрацията се запазва, опита също помага. Много, много фактори са, които оказват съществено въздействие върху представянето. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.